дошла. Благодаря за поканата. Червени рози е символичен. Тази година не знам дали има по-нататък. Добър ден. Честни празник. Добър ден. Честни празник. Да дам няколко въпроса. Какво ще пожелаете на хората от 1 май на този ден? Аз съм много щастлива, че днес на 1 май сме точно в 1 май, защото по целия свят днес се празнува 1 май, Деня на труда. Но 1 май е уникално място, защото само 1 май има в България. И едновременно с това е една от най-бързо развиващите се общини, благодарение на кмета, на неговия общинския съвет, на неговия екип, да им пожелая да бъдат все така амбициозни за интересите на хората и за това гражданите на община 1 май да бъдат доволни, да имат онзи стандарт, който всички ние мечтаем, да имаме европейските стандарти сега в навечерието на европейските избори, да си го пожелаем. И най-вече здраве, благоденствие и в Страстната седмица повече смирение и повече критична оценка за себе си, за всички нас. Госпожо Йотова, как ще коментирате разцеплението на левицата и скандалите в национален мащаб, визирам Плаш Корал? Това не е работа на президентската институция. Има други институции, които трябва да се произнесат. Аз пожелавам днес една разумна предизборна кампания, която да се говори за най-важното, извън злободневието, да се почне големия разговор за бъдещето на България. Това много ни липсва на нас, българските граждани. Това вглеждане в партиите, в скандалите, в компроматите, в егоизма, политически егоизъм, всеки да пребори другия, но не е цената на новите идеи, не е цената на това какво трябва да правим в България всички ние. Според мен е път за никъде. Затова много се надявам, че тази кампания ще има друг дух и други послания, независимо от нейното начало. Госпожо Йотова, ще направите ли коментар относно извънредното заседание вчера и съответно приетия закон за хазарта? Все още не съм прочела целия закон и всяко предварително мнение ще бъде грешно. А когато се запознаем с него и нашата институция съответно ще каже и своето отношение. Но набързо приетите закони винаги показват, че след това не работи. Така че аз не знае какви са точно мотивите, не знае дали е направена и достатъчно оценка за резултатите, за последствията от този закон, така както би трябвало с всеки един закон в българското законодателство. Предстои да се запознаем с текста и тогава ще кажа и своето мнение. Предизборно ли според вас бяха направени тези промени? Когато се правят закони в последната минута, в 12 без 5 и то на извънредни заседания, това съмнение ли не стои? Благодарим. И аз ви благодаря. Само ще с Държавната детска болница и съответно от вчера стана ясно, че и фондация Даная ще съди съответно Министерството на здравеопазването. За мен това беше изненада, защото цялата философия на промяната в Конституцията, на текстовете, това бяха поне мотивите на тези, които бързаха по време на един друг голям празник на вечерието на Коледа да приемат тези промени, беше за това, че служебните кабинети трябва да изпълняват най-важната си функция да подготвят прозрачно и честно провеждане на избори. Това са големи решения, сериозни решения. Единственото нещо, което мога да коментирам е частната болница да елиминира и да не заплашва строежа на детската болница, държавната детска болница, която поколение българи чака. Но лекарите няма ли да предпочитат съответно да отидат в частната детска болница и съответно какво ще се случи с държавната такава? Държавната болница трябва да бъде построена, от това как тя бъде построена, как бъде устроена след това и ако дава достатъчно възможност и мотиви на добрите педиатри, аз мисля, че те ще предпочитат държавната болница. А всичко останало е на съвестта на служебния кабинет, който подписа това решение. Впрочем, няма как да не забележим и да не коментираме, че много правителства някакси се пазиха от това да подпишат подобен договор. Дано мотивите на господин Главчев да са достатъчно убедителни. Очаквате ли други промени, други